Днес денят ми е за равносметка. В годината веднъж го правя. Животът си прецеждам с цетка и заричам се да го поправя. В огледалото пред мен се вглеждам, че променен съм, сам признавам. Все по-различен някак си изглеждам, момчето в мен почти не различавам. Почиствам до основи моята стая, от гардероба си изхвърлям стари дрехи. Отдавна съм престанал да мечтая, но за нови битки лъсвам пак доспехи. В този ден единствено го правя, дори и непростимите неща прощавам. Но не очаквайте да ги забравя, зад мен безпътните врати затварям. Умирам и се раждам многократно, и в нищо не откривам смисъл. А за да няма връщане обратно, номера от телефона си изтривам. Това в годината е моят ден. И такъв ще е доземният ми край. Ден, в който всеки поздравява мен 27-ият от май.